Нов център за подкрепа на деца и семейства, бягащи от войната в Украина, откриха във Варна. Мястото се нарича Синя точка и едно от общо 6-те разкрити у нас от началото на конфликта и общо 30-те в 6 страни в региона. Психолози, социални работници и юристи ще работят на терен и ще предоставят на бежанците от Украина психологическа подкрепа, информация, съвети и съдействие за достъп до услуги. БЧК Варна е подпомогнал над 12 000 бежанци от началото на войната. Организацията също така подпомогна ситуационния център на област Варна в Двореца на културата и спорта, като раздаде 5900 подкрепителни пакета. Общо нашите доброволци до този момент са положили 900 часа безвъзмезден труд във всичките тези дейности. Инициативата за разкриване на пространството, което трябва да оказва подкрепа на бежанците, е на УНИЦЕФ и Върховният комисариат на ООН за бежанците. Представителят на Върховният комисариат в България уточни, че системата, която страната ни осигурила за регистрация на украинските граждани, е била изключително ценна за интеграцията им в обществото. Тази система за временна закрила беше достъпна за всеки един украински бежанец, който желае да се регистрира в България и да има достъп до социалните услуги в страната. 110 000 са тези, които са се регистрирали, което означава, че всички те имат достъп до образование, здравеопазване и работа. Над 400 000 украински бежанци са влезли у нас от началото на войната през месец февруари.